И здравейте хора, днес ще видим, ще играем в Fortnite. Сега ще играем малко 2 в 2. Гледай. Здрасти. Трябва да си покажа. Чакай за малко, сега ще се обадя, стой. Дай реди първо. Браво. Окей, дай реди, супер. 1550 вибък. Хора, между другото, пишете в коментарите, харесва ли ви скина ми, Eleven. Чай, ми звъна пак. Ало? Ало, извинявай, че се затворих. Ти имаш ли микрофон да говорим от играта? Имам, ама трябва да задържам тъ, брат, за да говоря, което не ми се прави. Добре, аре ще говорим от играта, чао. Аре, чао. Хора, мисля, че и вие се го чувате, Калян. Ало, Каляне, чуваш ли ме? Каляне, чуваш ли ме? Каляне, чуваш ли ме? Ало, Каляне, чуваш ли ме? Хора, не знам дали ме чува всъщност. Чай да събера малко материал. Каляне, чуваш ли ме? Каляне. Ти лут ли си, бе, брат? Той не ме чува. Не, нямах материал, брат. Каляне, чуваш ли ме? Каляне, чуваш ли ме? Брат, Каляне. Аз не те чувам, не знам за тебе. Брат, изключил си микрофона. И така, хора, може да предположите къде падам. От целия китайски народ, къде ли може, брат? Защото всичките ще ги утре. О, Eleven! Тимейт. Аре, сирис. Уйте на спами така, брат. Фу. Чайчка, не ми звъни. Ало! Брат, аз ти говоря, ти не ме чуваш. Аз ти говоря, ти не се чуваш. Брат, аз се слушалките, включил съм си, ма аз не те чувам от играта. Аз говоря, брат, аз не те чувам. Ед. Убий го, брат. Довърши го. Чай, брат, бе, това ще бъде сам. Брат, няма да умея, ще го дигнат. Нямам никак, брат. Аз имам. О, граплер. Абе, супер. Имам нещо. Ей, тук има още хора. Не, бе. Има още двама. Аз съм на хая. Eleven. Не! О, краш бар. Бай, сега от играта чуваш ли ме? Ей, сега чуваш ли ме от играта? Ала. Не. Както ме чуваш, бе, брат? Аз съм включил всичко за микрофона ми. Брат, мютнал си ме сигурно. Чакай малко. Чакай за малко, ще боксвам. Ох, не. Да, мютнал съм те. Еми, аз ти казах, защо си ме мютнал? Не, ти просто имаш някакво микрофонче, което е задраскано. Сега чуваш ли ме? Чакай. Я говори нещо. Ало, чуваш ли ме? Не те чувам. Брат, на мен ми изписва, че говоря. Брат, ма нямам това, имам апники, remove friend, block и report. Чакай малко, справя съм с нея. Чакай, я говориш това нещо? Чакай. Ало, чуваш ли ме?
Чуваш ли ме? Брат, не се чуваш. Как ще не леща, бе? Ало, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Брат, не знам, що не ме чуваш. Аз говорех, ама ти не ме чуваш, не знам що. Хора, пишете в коментарите защо не се чуваме. Брат, прече. Какво да правя? Излагам се пред хората, че не мога да направя дава водица. Стрелят ни. Те два шепе. Най-мразия, брат. Имам long range неща. Дет, мале на 5 са. О, 57 шут. Оу! Да. Стрелят ни! Не, загради се! Не бе, брат! Чакай. Да. Чай, че имаше бандажки. О, какво има това? О, слъп, чуш Legendary. Не, има хора зад нас, бе! Хора. 42 лайт. Не! Дет. О, къде играе по? Къде ще те поне? Ето ме, не мога да съм, брат. Я чакай, говори нещо от играта? Брат, не ме чуваш, не разбрах. О, хора. Стрелят ме. Къде са? Видях. На холма са. Аз не мога да ги оцеля, защото съм в някаква... Да не карам. Чакай, трябва да след джуса. 81 му набиха, ама аз съм на 3, брат. Не съм на... А? Има хора. Не, брат, аз тук ще Тук, аз съм до теб, тук. Махилвам ме. Как ме оцели? Ела тук загради се, бе! Брат, не Бутвам, брат, бягай. Не се лакоми, бе, брат, защо се лакомиш? Аре, слабе, можеш! 3 секунди, 2 секунди, една. Той е слаб. Не, хващам багажа. О, един умря. Горе! Убиха го. Мале, от всякъде ме стрелят. От какви, бе? Аз тази игра ще приключвам. Ще приключвам. Що? Защото, брат, това беше само пробно. Да видя дали... Хора. При мен. Дамо. Да, знам, аз нали ги бия. О, хелна. Мале. Единия. Чот. Там къде. Имам коронка, лайна за теб. Как го мислях, бе, брат, аз се бия. Ти взимай коронките там. Още ли се напада? Не, можах. Дет. Умря. Моля се, оживее. Я го нещо от играта. Мълчвам сега, май. Не, чакай, брат, че съм на 5. На 5-1. Върни ми граплера. Добре, чил. Взема тук някакво. Не. Не. Ще се лайк? Лайк. Няма. Човек, има хора. Аз съм на 10
брат. Медкит. Не! 45 лайк. Не, моля да оцене. Не! Дед. Моля да оживее. При мен има медкит. Ще го дем. Не, чакай малко, че ще напечем, бе. Идвам! Да ти помогна. Ка... Ето. Идвам. Стига, не действа ми, че... 30 лайк. 30. Лайк. 10. Виж какво ти махна. Добре, да. Не, брат. То е на малко. Ма и аз съм на много малко, на 6. Аз се ребутвам, брат. Моля да ти стърпиш. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Идвам, играта съм. Идвам да ти помагам. Нямаше да е зле да е по-рано. Бие по две ли, бе? Шок дог дед? Не, аз не. Дед? Ребутвам. Брат на Маус. Просто бягай 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Давай, играта. Ребутвай да свършиш от брат, аз няма. Къде е това, бе? Не знам. Трябва ми хил много успешно. Долу е. Его. О, един ног. Ето го, там е. 40 лайк? На малко. Ти си на малко. Бързо, бягай. Не, няма да го оставя. Има дроп тук. Убит. Умря. Ребутва. Ела, имаше бигиле. Брат, не ми трябва биги. Трябва ми медкит. Съм на 5. Аз мисля, че Вейник машина, яс. Не, нямам злато. има хора. Аз Да, ето ги, тук са. Не, няма. Хилнах се. Тук е. В бокса ми е. Не, избяга. Малко. 150? Не, аз умрях. Не съм умрял. 8 жив. Тях не ела. Yes, бе, бихме ги. Браво е! Браво! Всякъде ми отхода. Браво е! Yes, бе. Ретърн to lobby. Добре! И хора, това беше от днешния клип. Надявам се да ви е харесал и очаквайте нови клипове. Не съм решила още кога ще ги снимам. Ще ви кажа по-напред в видеята, които ще правя. Кои дни ще има видео. Така че, чао, до нови срещи, до следващия клип.